Сега летим горе двигатели. Намират ни само подимните сигнали. Ако изобщо такива решиме да оставим, никога под пара винаги над нея е над парата и над това, дето ни напрега. Не за всяко апчих ти трябва аптека, но навсякъде си вириме характера. Е проблеми имам си мои, си ги решавам. Шустерай като пилот на дирижабъл, пиеки си биричката с DJ Shadow. Чики, чакай, успокой се и си изчисти душата. Просто не е необходимо.